Чудесно. Записвам за 50 път. Ами здравейте! Аз получих така един факс от космоса с нощи да запиша едно видео, да го заснема, дори да е най-куцото, което мога да направя. И първо искам да ви взема с мен на един кратък тур в скицника ми, тефтера, и каквото съм изрисувала до сега в него. Ако ме следите в Инстаграм, аз там се старая да показвам почти всеки ден арт-терапията ми днес, защото това наистина за мен си е арт-терапия, едно отпускане, едно освобождение, което мога да си осигуря в тихия час. А това чисто и просто ще рече, когато децата спят на обяд. Деца в множествено число, когато и двете са вкъщи, или детето, когато едното е вкъщи, а другото е на градина. И аз успявам някакси да си порисувам на спокойствие. Разбира се, сега като записвам, ще има бушлайфи и бормашини и всичко, но не се отказвам. Днес така, откраднатите часове, които имах за себе си, осъзнах колко и непродуктивна мога да бъда, но може да се каже, че буквално се напънах, защото бях твърдо решена, че все нещо ще заснема и все нещо ще драсна днес. И цялата идея на моето всекидневно рисуване, а и на самото видео в момента е, че сигурно се и повтарям, по-добре е да направиш нещо, дори то да е леко смотано, отколкото пък съвсем нищо. И това може би ще ми е лайт мотива за напред. Видимо смених локацията, но не смених и мотивацията си, така че все пак ще има и акварел в това видео, макар и накрая. Благодаря, че бяхте с мен. Надявам се скоро отново да имам порив и енергия да създам още нещо подобно. И ви пожелавам творчество и на вас.